Здравейте! Вие гледате първото видеоинтервю за Who Are They. Who Are They е онлайн медия, посветена на българските модни артисти, като основната й цел е да запознае обществото с техните успехи и постижения. Днес имаме честта пръв да застане пред нашия обектив и да разкаже повече за себе си и за работата си един от най-успешните български стилисти, а именно Добромир Киряков. Здравей, Добри! Здрасти! Както знаеш, в духа на нашия сайт, който пита кои са те, бихме искали да започнем и днес по този начин. Кой е Добромир Киряков? Аз първо искам да благодаря, че първото ви видеоинтервю решихте да го направите с мене. За мен това наистина е голям комплимент. А кой съм аз? Самата причина, че днес сте тук, значи, че аз съм човек, който се занимава с мода в България вече почти 10 години. Стилист съм основно, макар че се занимавам и с доста различни аспекти от работата на модния бизнес. И така, и просто съм човек, който живее в мечтите си. Неведнъж съм го казвал, че това, че в един момент реших да отдам живота си на модата, ми помогна наистина да заживея в мечтите си. А кои бяха първите ти стъпки по пътя на кариерата на стилист? Винаги съм знаел, че ще се занимавам с мода под една или друга форма, защото съм израснал в семейство, което се е издържало от мода. Баба ми и дядо ми бяха дизайнери на обувки, имаха производство, свързано с обувки. Майка ми работеше в един голям магазин на щанда за дрехи много дълги години. И аз винаги съм бил в близост до хора, които са боравили с тази материя и тази материя винаги ми е била много интересна. Тъй, че аз още от много малък от дете знаех, че това любопитство няма да е случайно. В последствие тези интереси се засилиха все повече и повече, но честно казано доста късно започнах да се занимавам с мода. След като завърших гимназия, така се стекаха обстоятелствата, че започнах да се занимавам с журналистика и това продължи около 7 години. И вече когато бях на около 25-6 годишен, тогава така реших, че е назрял момента да се отдам на най-голямата си страст в по-професионален план и точно тогава реших да изоставя журналистиката или по-скоро да успея да я съчетая заедно с модните си интереси. Първоначално започнах да пиша материали на модна тематика. Впоследствие, когато в България започнаха да се появяват първите лицензни чужди модни списания, проявих желание да работя за някой от тях. Сам се предложих дори на едно от тези списания, което става въпрос за списание Ел, което тъкмо беше излезнало на българския пазар. Просто знаех, че имам огромно желание да се занимавам с стайлинг, без дори да съм много наясно какво точно представлява това, защото до момента, в който аз започвах тази работа, нямах кой знае колко примери да съм наблюдавал на тази професия в България, така че да попия нещо от тези примери и затова просто последвах импулса си, че искам да се занимавам с това. Сам намерих телефони на хора от редакцията, обадих се, предложих се, те първоначално ми отказаха. В последствие обаче няколко месеца по-късно се бяха сетили, че едно младо и амбициозно момче им е звъняло и ме поканиха на среща и всъщност аз така започнах да се занимавам с стайлинг. Кои са най-големите трудности в професионален план, пред които си се изправил? За човек, който е толкова отдаден на професията, която обича, не бих казал, че изпитва кой знае колко големи трудности, за да сбъдва мечтите си и да върви напред. Разбира се, винаги има такива. По отношение на работата ми на стилист, трудностите, които винаги съм срещал, са били чисто битови. Просто в България е изключително трудно да практикуваш тази професия, защото особено когато правиш стайлинг за списания, а всъщност аз започнах така своята кариера, се налага да събираш дрехи от магазините, които да снимаш за фотосесиите, които правиш. Насякъде по света или в големите модни столици по-скоро, най-големите модни марки имат собствени шоурумове, от които
хора като мен, стилисти, могат да взимат дрехите, които да снимат за фотосесиите. В България такива шоурумове няма. Всъщност към днешна дата се сещам, може би, за една от най-големите масови марки, която направи такъв шоурум. Но масово дрехите се взимат за снимки от магазини. Това налага изключително внимание към тези дрехи, защото взимайки ги от магазин, ти трябва да ги снимаш и да ги върнеш във вида, в който си ги взел. А това понякога е много трудно, повярвай ми. И всъщност да, ако съм имал някакъв голям стрес, свързан с работата ми, то винаги е било за да пазя едни дрехи от едни магазини. Така е. Също така много малко се знае за времето, в което си бил в Италия. Какво се случи там и защо се върна тук на родна земя? Според мен по-интересно е как реших да замина за Италия. Това се случи в момент, в който аз вече бях станал моден редактор на списание Мода. Бях работил около 2 години в списанието. Бях започнал да си създавам име на добър стилист, бих казал. И точно в този момент, в който получих вътрешен комфорт, че имам работата, която най-много съм искал, че резултатите от нея се виждат и се харесват. Аз реших, че тук вече ми е малко скучно и искам да пробвам да развия себе си още повече. И винаги съм имал афинитет към Италия. Моята баба обожаваше тази държава, без да е била никога в нея. Даже беше седнала и научила италианския език, без наистина никога през живота си да е стъпвала в Италия. А пък баба ми за мен винаги е била пример за жена с добър вкус, жена, която ме е вдъхновявала. И може би аз, благодарение на всичките тези внушения, които съм получавал от нея, свързани с Италия, винаги много съм обичал тази държава. И така, и затова реших, че Милано е града, в който аз трябва да отида и да се пробвам, просто да ми се случи нещо. Интересно е колко екстремно взех това решение. Просто за една седмица реших, че ще заминавам за Италия, купих си самолетен билет, без да имам абсолютно нищо сигурно. Дори нямаше къде да спа първата вечер, като отидох, и чак във влака от летището към града, аз си зададах въпроса: добре, ти какво направи? Ти дойде тук и не знаеш тази вечер къде ще спиш, утре какво ще правиш. Абсолютно така авантюристично реших да подходя към тази житейска стъпка. Разбира се, съдбата винаги е обичала смелите и аз не веднъж съм си го доказвал това сам на себе си. Там се срещнах с много свестни хора. В интерес на истината, българи напукна на приказката, че навън българите обикновено си пречат. В моя случай това беше точно обратното. Аз познавах много момичета, български модели, които, идвайки си в България, работейки и живейки в Италия, аз съм снимал за фотосесиите си. В един момент, като отидох в Милано и като ги потърсих, всяка една от тях беше готова да ми съдейства с нещо. И всъщност, благодарение точно на тия момичета, аз успях да си изграда там някаква среда. Те чисто битово ми помогнаха да се установя там. И аз прекарах повече от половин година или почти една в този град, без особени амбиции да ми се случи нещо, кой знае какво. Не отидох там с идеята, че ще започна веднага да работя работата, която съм работил в България, по проста причина, че аз не говорих италиански. Но започнах да уча езика. Стигаше ми това, че се движа по улиците на този град и попивам всички наслагвания, които там така или иначе има от хилядолетия. И не случайно италианците са известни като едни от хората с най-добър стил, личен. И така, много ми беше полезен този престой. Прекарвах почти ежедневно време в една от най-големите им книжарници, в която се продават модни списания от цял свят. И разбира се, нямах възможност да си купувам всичките тези списания, но пък там ти предоставят възможност да разгледаш всяко едно от тях. И аз така седял съм в часове прав в една книжарница и съм гледал модни списания и съм попивал всичко това, което ми е било важно и интересно. И затова този период
ми е така много романтичен, връщайки се назад, защото останах абсолютно насаме със себе си. Бях зарязал вече успешната си работа в България и отидох да прекарам едно време насаме със себе си всъщност с модата, по начина, по който тя ми беше интересна. Да ми отговори на втория въпрос. Защо се върна тук? Ами върнах се в един момент, защото точно по това време започна световната финансова криза. И някакси нещата се промениха много и просто стана по-сложно. И чисто битово, може би, вече ми беше по-трудно да бъда там. А пък и бидейки толкова време в Милано без да работя нещо, започна да ми доскучава. И всъщност много по-лесното беше с цялото това вдъхновение, което беше вече насъбрано в мен оттам, да се върна в София и с някакъв нов импулс да започна отново работата си на стилист. И всъщност точно така и стана. Този период ми помогна много да надграда още повече с тези наслагвания, които успях да попия в Италия. Както се знае, си отговорен за визите на две от нашите изпълнителки, а отскоро се зае с трета, именно Гери Никол. Като имам в предвид факта, че ти сам си избираш клиентите, с какво те впечатли младата изпълнителка? Да, между другото, аз самия изненадах себе си за това, че приех да работя с Гери Никол. Тя сама ми се обади един ден, представи ми се, казвам се Гери Никол, участвах в последния сезон на X Factor, ще снимам видеоклип, бихте ли се срещнали с мене? И аз така доста изненадан, защото наистина много дълго време аз съм отказвал да работя за каквито и да е други изпълнителки, освен Галена и Цветелина Янева, с които вече работя доста години. И така, но някакси чисто импулсивно ми се прииска да кажа, да, просто веднага се сетих за това момиче. Сетих се какво силно впечатление ми беше направило по време на това реалити шоу. И се срещнах с нея. И като се срещнах с нея, аз си казах, че просто искам да се запознаем, да видя какво тя очаква от мене и че ще си помисля дали да приема да й направя стайлинга за дебютния видеоклип. Но всъщност тя толкова много ме впечатли с освободеното си поведение, с енергията си, с заряда си, които има за работа и с амбицията, която само едно 16 годишно момиче може да има. И някакси успя да ме зарази с всичко това и за това приех. Не знам дали ще работим и занапред. За сега направихме за сега се погрижих за визията и в дебютния и сингъл. Между другото съм изключително щастлив, че песента и видеоклипа и пожънаха такъв голям успех. Просто за броени дни тя има вече 1 милион гледания в YouTube и според мен е една млада сензация. Просто ще разкажа нещо, което предполагам дори тя още не е разказвала. Когато започнахме снимките на видеоклипа и с първото пускане на песента и включването на камерата, тя по такъв начин започна да пее и да се движи пред камерата, че всички хора от екипа, които сме със сигурност с многогодишен опит в тази сфера, в първи момент останахме шокирани, във втория момент започнахме да ръкопляскаме. Просто аз досега не бях виждал толкова младо момиче с такова сценично присъствие. Просто всички бяхме много впечатлени от нея. Супер, супер. Значи било забавно. Изключително забавно, но всъщност не знам дали забавно е точната дума, беше впечатляващо. Хора, които работим това от дълго време, видяхме, че едно младо момиче на 16 години има поведение пред камерата, каквото нямат много от най-утвърдените ни изпълнители, с които сме работили. Какво си спомняш от годината 2006, когато получи наградата моден журналист на годината? Между другото, тази награда беше много изненадваща за мен, защото се случи в период, в който аз вече бях започнал да се занимавам с стайлинг. Може би една година вече, от 2005 започнах да се занимавам с стайлинг. Получих награда за моден журналист през 2006. При все, че вече имах ново амплоа.
Но да, това пак са от тези романтични години в моята практика. От една страна винаги е много приятно да получаваш такива отличия за работата си. Аз просто си спомням този период с огромното желание да се посветя на модата, защото до този момент аз се занимавах с журналистика, но тя беше малко по-сериозна като тематика. Налагало ми се да отразявам работата на Народното събрание, всякакви неща. Занимавах се с медии и реклама, това ми беше ресора във вестника, в който работих. И в един момент установих, че наистина модата е това, което най-много ме вълнува. Аз си давах цялата заплата за един чифдънки и това ми носеше най-голямо удоволствие. И така. И в един момент просто журналистиката установих, че не е моето поприще. Разбира се, благодарение на тази професия аз създадах много контакти, усъвършенствах комуникативните си способности, които в последствие установих колко полезни са ми за работата ми като стилист. Но пък просто журналистиката не беше моето и затова един хубав ден аз просто реших да напусна вестника, в който работих и реших да се посветя на модата. Иначе сега тези красиви рокли нямаше да ги има. И преди да заговорим за успехите на вашия бранд, би ли разказал как се запознахте с Борче Ристовски? Откъде произлезе идеята да направите своя собствена марка? С Борче се запознах покрай един мой асистент, който имах докато бях моден редактор на списание Мода. Едно момче, което се казва Боян, той е македонец, Борче също е македонец и двамата заедно учиха в художествената академия. Бяха в един випуск. И с Борче се запознах покрай това момче Боян, но го познавах само като човек. По време на дипломирането им, както всяка година, Художествената академия прави ревю, спектакъл за завършващите студенти, които завършват мода. И аз отидах на това ревю и тогава за първи път видях всъщност дрехи, които Борче беше направил. Всеки един от студентите представя своята колекция, с която се дипломира. От абсолютно всички колекции, които показах абсолютно всички завършващи специалност мода, аз бях най-много впечатлен от моделите на Борче. До толкова, че веднага ми се прииска и се свързах с него. Снимах някой от тях за списание Мода. Снимах едно болеро на корицата, вътре в фотосесия снимах, мисля, че 2-3 рокли негови. Веднага намерих клиентки за тези рокли, мои приятелки си купиха някои от тях и така, и постепенно, впечатлен от таланта на това момче, започнах да го търся, за да му давам поръчки да прави рокли. Постепенно аз започнах да му давам и идеи за тези рокли. И в един момент установих, че ние с него се разбираме с половин дума, работим супер лесно, много ни беше приятно. Точно в същия период от време аз бях започнал да работя с Галена като неин личен стилист. И всъщност първите и рокли, които почна той да прави, бяха за нея. Даже към днешна дата си спомням, че един от първите тоалети, които правихме с нея, беше изработен от множество звезди, отрязани от кожа, върху които имаше декорирани кристали и трябваше тази рокля да се направи за някакъв много кратък период от време. И си спомням, че бях отишъл една нощ и някъде до към 4-5 часа сме лепяли камъни по тези звезди. И да, беше много такъв романтичен период, в който двамата се сработвахме и в един момент аз просто му предложих, че трябва да направим модна марка, защото наистина вече бяхме сработени като екип и това, което правихме, правеше впечатление. Поздравления! Благодаря ти! Понеже се изписаха и се казаха много неща относно това, че София Вергара беше с ваш модел рокля. Някои казаха дори, че сте я подарили с рекламна цел. Би ли дал малко повече яснота относно този въпрос? Как така световно известната актриса била с ваш модел рокля?
Истината е, че ние не знаехме, че София Вергара се е здобила с тази наша рокля. Аз научих съвсем случайно, будейки се една сутрин, винаги докато още съм в леглото си, отварям Инстаграм и отваряйки си Инстаграма, попадам на снимка на София Вергара, облечен с наша рокля. Аз почнах да викам в леглото си буквално, защото наистина това беше голям шок и изненада за мене. Веднага беше 8:30 сутринта, изпратих веднага снимките на Борче, защото видях една снимка, веднага потърсих и още в Google, те наистина излезнаха. Борче също нямаше идея, че това се е случило. Истината е, че София Вергара се здобила с тази рокля по простата причина, че от повече от половин година наши дрехи се продават в един от реномираните бутици на улицата Мерлоу Плейс в Лос-Анджелес. И точно този бутик София Вергара или неин стилист, до ден днешен така и не разбрах как точно се е случило, е харесал роклята и е взел. Не знам кой какво твърди. В интерес на истината, ако ние имахме контакт с София Вергара и можехме да й подарим тази рокля, ние щяхме да го направим. Аз не виждам проблем в това световно неизвестен бранд, какъвто сме все още. Държа да подчертая все още, защото наистина смятам, че амбициите и възможностите не стигат до където ние пожелаем. И след като една холивудска звезда е облякла наша рокля, няма причина много други да не го направят, но и това ще дойде. Ако наистина можехме ние да намерим път към нея, със сигурност щяхме да й подарим тази рокля. Аз не виждам какво срамно има в това. Още повече, че звезда от такъв калибър не би сложила дреха, която не хареса, независимо дали е подарена или не. За нас просто това е един изключителен комплимент. Винаги се опитват някои хора да омаловажават постиженията на други. Мен това въобще не ме тревожи. Това е толкова в кръга на нещата. Но е факт, че такава голяма звезда, в случая холивудска, не е носила произведение на български дизайнер до този момент на толкова голямо събитие. София Вергара се появи с тази наша рокля на 50-тото юбилейно издание на кънтри наградите в Щатите, които са едно от най-големите музикални събития за тях. Тази церемония се състоя на многохиляден стадион в Далас. Аз толкова голям стадион не бях виждал в живота си. Впоследствие се поинтересувах и наистина бях впечатлен колко много хора са наблюдавали тази толкова обичана актриса и толкова актуална в момента, облечена с нашия туалет. Впоследствие тя влезна в класациите за най-добре облечена звезда от въпросния ивент, защото на него наистина е имало много популярни личности в Щатите. И така, ние сме много горди с това постижение. Сега се опитваме вече наистина да се свържем с София Вергара и да може да й подарим рокля като комплимент за това, че беше избрала наш туалет. И дано да ни се случи, пък нека после някакви други хора да говорят каквото. Да, пожелавам ви успех. Благодаря. И за финал, нека внесем малко повече яснота относно пролетно-лятната ви колекция. Тази година за първи път толкова много си забавихме пролетно-лятната колекция, по проста причина, че предната ни колекция, която беше посветена на абитюрентките, пожена много голям успех и просто имахме толкова много работа, че с наличностите си и с мощностите, които имаме в момента, трудно смогвахме да произведем всичките тези рокли, които толкова много се харесаха и толкова много се поръчваха от абитюрентките, но в крайна сметка ние толкова години работим за този момент, че да имаме толкова много клиенти и сме толкова щастливи от факта, че някак си успяхме да преглътнем факта, че малко си забавихме пролетно-лятната колекция. Не малко, доста. Носи много лятно настроение. Заложили сме на доста ярки цветове, на доста смели комбинации между ярки цветове, които съм сигурен, че нашите клиентки ще харесат. Казвам нашите клиентки, защото вече за няколко години със сигурност имаме аудитория от верни
почитателки, които наистина чакат и нямат търпение да видят какво много сме направили. Много ти благодаря и се надявам скоро пак да се видим. За мен беше голямо удоволствие. Искам да кажа, че си изключително слънчева, лъчезарна и продължавай в същия дух. Благодаря ти много.